проблема с азбуката, която се става Кирил, е много интересен, защото той избира да създаде своя собствена азбука, в която първо кодира основните символи на християнството – кръга, триъгълника и кръста. Буквата А в глаголицата е един кръст със сравнително висока средна мачта. Кръста като символ на разпятието е първата буква на глаголицата. Очевидно е, че началото ѝ е пряко свързано с Христос. Ясно е посланието, че всичко, което ще се пише с тази азбука, е свързано с утвърждаването на християнството и ценностите му. Триъгълника и кръга свързваме като символ с Троицата. Триъгълника и кръга са двете съставки, които бележат буквите И и С. Едното е обърнатото друго на 180 градуса и това е свещеното съкръщение на името на Исус в нашата книжнина. Това е една съвършена знакова система, която той създава. Глаголицата от една страна е едно изцяло символично писмо и християнско писмо, направено за нови християнски народи. Аз се нарече на първата буква от глаголицата. Аз като осъзнал се, аз като намерил се, аз като готов да обичам и аз като готов да бъда свободен, аз като придобил сила да бъда личност и да ме забележи времето, в което живея, аз като осъзнал мястото си, място, на което духовен учет търси единствено Бог. Езическите култове в тях и въобще езическото мислене в тях има колективна вина, колективна съдба, колективен избор, а християнството набляга на индивидуалния избор, на индивидуалната съдба, защото всеки е индивид със своята единствена и неповторима душа и има право, независимо от това, което става около него, да се погрижи първо, преди всичко за безсмъртието на своята единствена и неповторима душа и след това да мисли за околните. Това е било непознато, когато е възникло християнството. Може би това е била идеята на светите братя, за да започва азбуката с аз. Дейността на Кирил Методий във Велико Моравие, в какво се изразява, какъв е мащаба й? Мащаб е значителен. Мащаб е значителен. Сега те са били около 200 души, техните ученици, според едни изчисления. Значи там идеята на княз Ростислав, който ги кани всъщност, която после реализира, между другото, в някаква степен княз Борис в България, да замени немския клир, латиноязичен, с славянски, тъй като той има политически проблеми с немците, с немските държави, така да ги кажем. Сменя литургичния език. Следователно, тези, които не могат да служат на славянски, вече няма да служат църквите. И Кирил Методий всъщност са подготвили свещеници от една страна, за да могат във всяка църква в Моравия да има свещеник. И освен това са преписвали книги. Те виждат големи трудности не само от немското духовенство, което в Великоморавия, но и от византийското духовенство в Венеция. По това време Италия е в византийска територия. И когато те прекъсват своята мисия и тръгват към Цариград, спират в Венеция, там Константин Философ води диспут, който е добре описан в неговото житие, с привържениците на триязичната догма. Някои погрешно я наричат ерес, но така или иначе. И тогава това е записано, може би, от самия него, този диспут, и по-късно неговия житиеписец е използвал неговите записки, или пък от близък човек, брат му, да речем. И те му казват: човече, как ти така проповядваш на славянски език? Като знаем, че е казано за Божието Слово, че то може само да се чете на еврейски, на гръцки и на латински. Кой го е създал него? И тогава той се обръща към тях с прочутите си слова, като казва: кажете ми вие, слънце не грее ли еднакво за всички? Бог не праща ли дъжд еднакво за всички? Искате
славяните, тези народи да останат глухи и слепи за Божието Слово? Мислите, че Бог е слаб, та не може да го направи това, или е завислив, та не дава? Този спор ли прави така, че папата да освети техните писания? Според мен е да. Според мен е да. Папата е убеден в несъстоятелността, или поне аз така си мисля, на атеистичната теория, и тези аргументи на Кирил всъщност накланят везните в полза на славянските книги, които са и благословени от папата. Имайте предвид, че тяхната дейност много строга зависимост от отношенията между Рим и Константинопол по това време, тъй като папата в един момент се оказа, че има голяма нужда от Константинопол, тъй като и Рим и Константинопол имат един общ враг по това време. Това са африканските араби. Когато те отиват в Рим, вече папата умрял. Нали? Този папа, който ги е повикал, това е папа Никола I, или както ние му викаме Николай, и Адриан II, който много изненадващо ги приема изключително радушно и топло. Това е защото той в момента има нужда от Византия, тъй като същата година, 67-ма през есента, арабите стоварват десант в Остия. Остия на 25 км от Рим, пристанището. Той иска помощ при това от немския крал, той не може да му даде и се обръща към византийски император. Затова той ги приема толкова радушно и затова той пристъпва римската доктрина да няма богослужение на някой друг език и им разрешава да има това богослужение, като първо благославя славянските богослужебни книги, като ги поставя в ултара на църквата Санта Мария Маджоре, до ден днешен на най-красивите римски църкви. И второ, той ръкополага двама свещеници и трима анагности или четци, които могат да вършат богослужение. По този начин той разрешава славянското богослужение под римска юрисдикция. По този начин става ли канонична тази писменост? Става канонична и тя вече може да, той може да, тя може да се разпространява. В Рим Кирил и брат му Методий занесли нещо много ценно. По време на хазарската си мисия открили мощите на един от първите папи, силно почитания свети Климент. Предполага се, че той е първият епископ на Сердика, днешна София. Помагат ли това, че са носили мощите на свети Климент? Помага ли? Помага определено, да. Даже сега в интересна истина ще ви кажа, че има други хипотеза. Казват, че той ги е приел така горещо, защото той Кирил е подарил мощите на Климент Римски. Това едва ли е така. Но помага при всички положения, тъй като свети Климент Римски, Сан Клементе, той е изключително популярен, това е първи епископ след свети Петър. Това са, да кажем, 20-на години след неделята на православието, възстановяване на почитането към иконите, и култа към мощите е особено силен. Така че те, когато намерените мощи в Крим, те ги носят в Рим, това е огромен плюс за тях, за успеха на тяхната мисия, тъй като Климент Папа Роми, както е гласът и надписи до ден днешен, прави огромно впечатление в Рим. Това са предшественици на римските папи, все пак да не забравяме. Така Санта Мария Маджоре, най-голямата базилика, посветена на Дева Мария в Рим, станала завинаги част от историята на езика и писмеността ни. И тук има един много важен момент. Тяхното пристигане в Рим съвпада с престоя на една българска мисия, дипломатическа, от Борис, която по същото време е била в Рим. За съжаление, не знаем дали българската мисия на княз Борис се е срещнала с светите братия. Малко след благословията от папата, Кирил починал в Рим.